Важна ли е храната, с която храниш твоя любимец? Разбира се, че е важна. А важен ли е сайтът, от който я поръчваш? Вярваме, че да. Затова направихме сайта на Bar.bg още по-добър. За да ти е по-лесно, по-бързо и по-приятно. Още в началото ще намериш най-важното за суровото хранене и ползите от него. Какво е биологично подходящо сурово хранене и с какво може да помогне на любимеца ти. В магазина можеш да пазаруваш по състав, по вид месо, по марка или според здравословното състояние на твоето куче или котка. По този начин можеш лесно да съставиш седмично меню, което е едновременно разнообразно и здравословно. Във всеки продукт ще откриеш подробна информация за състава, ползите, предимствата и аналитичния състав, защото когато става дума за храната на любимеца ти, детайлите са важни. Добавихме и калкулатор, с който лесно можеш да изчислиш ориентировъчното дневно количество храна. Въвеждаш нужната информация и веднага получаваш размера на дневната дажба. А в блога ни ще откриеш повече информация, отколкото очакваш за суровото хранене, прехода към БАР и много съвети за ежедневното хранене. Искахме Bar.bg да бъде повече от магазин, място където ще намериш всичко важно за храненето на твоя любимец, защото храната има значение.